Имаме ли машинка? Да, ето, заповядай. Благодаря. Благодаря ни. Здравейте! Много ни е приятно да сме тук. Аз съм Владимира Коева. Здравейте, Мила Тотина съм аз. Много се радвам, че сме тук, за да ви разкажем нашата бизнес история. Водещия ни взе въпрос, защото ние щяхме да започнем с това. Колко от вас са получавали ваучер за подарък от GiftTube? Или респективно, колко от вас са получавали такъв подарък? Предполагам, да, виждам. Здравейте, хора, много се радвам на все повече събития. Като ходим, ни разпознават, така че може би въпросът вече ще бъде излишен. Хората тук знаят какво е GiftTube, Влади. Често се шегуваме с нея, че сме в бизнеса с забавленията и приключенията и точно поради тая причина имаме силен и мотивиран екип, който стои зад нас. Но това е идеята днес да покажем всъщност как едни преживявания могат да бъдат ключ към успешните екипи и към задържането на служителите. Какво всъщност е GiftTube? В ръката си държа една кутийка. Това не е Кока-кола или някаква друга напитка, не е парфюм. Това е подаръчната ни опаковка. В крайна сметка ние сме подарък, който искаме да има един цялостен завършен вид. А в тази опаковка могат да се крият над 900 забавления и услуги, които ние сме събрали на едно място в платформата GiftTube. Ние сме едно място за партньорство с български бизнеси. Тоест, ние подаваме на ръка на различни сектори, които са в сферата на услугите и забавленията, като предлагаме техните услуги под формата на подаръчни ваучери. Тези подаръчни ваучери стигат до вас като крайни потребители, било то в лично качество вие да подарявате или да ви подарят, или компанията да ви поднесе такъв подарък като стимул за свършена работа, като благодарност, или било то част от някаква томбола, национална кампания на някой силен бранд, с каквито можем да се похвалим. Когато стартирахме преди малко повече от 5 години, пазара беше малко различен. Привилегията, така да се каже, да радват служителите си с преживяване, някакви приключения или по-интересни неща, беше сякаш запазена за по-големите компании с по-многобройни служители. Сега се радваме, че тенденцията вече е такава, че с нас работят и много малки и средни компании, които ни търсят като инсентив, като някаква алтернатива на материалните стимули, защото самия сектор много се промени, HR сектор имам предвид през последните години. Дори наскоро попаднах на една статия, която гръмко обявяваше в заглавието си, нали? Отдел човешки ресурси умря, да живее отдел преживявания. Сега тук оставям на страна умелата игра с думи, но факт е, че сигурно и вие сте представители на компании, които си имат happiness менеджери. Става ясно, че наистина HR се променя, влиза в някаква нова ера и ние сме един от методите, които можем да помагаме на HR-ите да задържат своите служители и да ги карат да се чувстват щастливи, защото много отдавна вече никой от нас не очаква от работното си място само възнаграждение, а очаква едно цялостно емоционално преживяване. Още по-голямото предизвикателство пък идва и от навлизането в пазара на труда на Generation Z, така да се каже, за които фокусът не е върху това да притежават вещи по никакъв начин, а върху това да преживяват някакви неща. Така че ето за това ние сме тук и нашето място е сред бизнеса, защото всъщност се промени начина, по който самите организации гледат на хората. Гледат на тях като на комплексни личности с емоционални преживявания, които не се изключват автоматично, когато влезеш в офиса. Както казваме, ние сбъдваме мечти, сбъдваме ги, защото хората имат потребност за това да изпитват нещо различно, нещо ново, да се запознаят с нещо различно, което може да се превърне в тяхно хоби. И затова и компаниите избират нас като механика и лесен модел, чрез който да доставят на различни хора в компанията, в която работят, това, от което сам човек има нужда и той сам си избира. Тук е леснотията на механиката, която ние предоставяме с самите подаръчни ваучери. Концепцията е много, много ясна. Подаряваш ваучер, другия човек може сам да си избере от портфолиото или му подаряваш конкретно преживяване, ако си сигурен, че това ще му хареса, но дори да не му хареса, може да си го замени. В концепцията ни винаги залагаме на това да сме гъвкави, да има голям избор и всяка една механика, тъй като ние сме IT проект, нали, за всичкото това, което правим, седи сериозен софтуер и бизнес логика, е ориентиран
ориентирано към това да сме много гъвкави и много лесно да бъде за всички страни. За партньорите ни, за нас като обслужващата страна, за тези, които ползват ваучерите и за нашите клиенти, разбира се, които имат все по-малко време и за мислене, и за избор, и за всякакви излишни комуникации, с каквито сме засипани постоянно. Платформата стартира през 2018, развиваме се постоянно. Тук може да видите, извинявай, Влади, всъщност нашия герой, така си го наричаме, защото този тубус, който е запазената марка на GiftTube, си е с нас от самото начало, когато стартирахме през 2018. Не се е променял, но пък се появиха някакви други варианти на тубуси. Но за тези години при нас се случиха много неща от тази гледна точка, че ние пораснахме заедно с партньорите, доставчици на услуги, с които работим. Ако през 2019 сме стартирали нашето портфолио с около 80 услуги, сега така гордо заявяваме, че имаме 800 преживявания в абсолютно всякакви категории, за които може да си помислите. Така че не ни асоциирайте единствено с адреналин и парашути. При нас има много личностно развитие, много арт неща, много дегустации, много ресторанти, много пътувания, много нестандартни приключения, тайни дестинации и прочи неща, с които наистина да вълнуваш, когато подариш подарък. Минаха няколко така кризисни години, в които портфолиото растеше, но като цяло, още от самото начало, корпоративните клиенти видяха къде е лесният начин и избираха ваучери на стойност за своите служители най-често. Защо? Защото първо могат да формулират ваучер на бюджет, избран от самата компания. Второ, защото подарявайки ваучер на стойност, всеки си избира сам. И така не подаряваш едно и също нещо на своите служители. От друга страна пък и ценовите категории са много гъвкави и различни, все пак да се съобразиш с йерархията в организацията. За категориите ви разказахме, Влади, ако искаш нещо да добавиш, защото те са много интересни неща. Страшно много. Те са страшно много. Имаме включително и копаене с багер, което дойде като идея от наш клиент, който се свърза с нас и каза, аз живея в Германия, но ще идвам в България, искам да копая с багер, вие можете ли да ми го осигурите? И Мила, понеже тя е по-скептичната. Аз съм песимист, нали казвам, не, някой ни проверява нас сега, тук, дали някой се шегува с нас. Но се хванахме наистина да намерим такова преживяване и много ергенски партита са се случили на багер. Не знам защо момчета толкова се забавляват там на това гребло, но голям поклон става. Да. Нали, багера понесе крак, повлачи крак за трактора. И трактор и ратрак. Имаме и такива неща, но пък за компаниите сме се погрижили да дадем също така и избор от различни услуги, които са в сферата на здравето. Нали, било то ментално, било то физическо. Т.е. с нашите ваучери реално ние отваряме врата към много услуги на едно място, които не са само ресторанти, кафенета, дегустации, рисуване, яздене, гмуркане, летене, скачане, нали, така нататък. Много голямо разнообразие. Напротив, човек може дори да си направи консултации с психолог, съвсем анонимно, разбира се. Никой от нас няма да прокара пътеката да върне тази обратна връзка на неговия работодател. Обръщат се към нас HR екипи, които са включително с някакви предизвикателства за конфликти в екипите. И ние в тази ситуация трябва да сме от една страна нещо като психолозите, които да дадем правилния начин за сплотяване, което прави един такъв преход към тимбилдингите, но за тях ще ви разкажем след малко. Може би да разкажем стъпките ви ги разказахме, ние се развиваме постоянно, много отворени сме. Нашата система и механика на работа е отворена към много партньорства и развитие. Може би само да те допълня тук, че ние не сме обикновен маркетплейс, в който сме събрали едни доставчици на услуги, защото има много добавена стойност. Не сме и дискаунт платформа по никакъв начин. Тоест в това, което се случи през годините, през които започнахме да предлагаме преживявания, че успяхме да изградим едни много устойчиви партньорства с нашите доставчици на услуги и най-хубавото е, че работим с едни изключителни хора, защото тук не става просто, че те са някакви фирми. Има и фирми, но има и такива, които са си просто инструктора, който лети, инструктора, който прави бънджи скоковете. Хора, които приемат своя бизнес като той е част от тяхното хобби, част от сърцето им. Точно за това страшно много ги уважаваме и
Много се радваме, че има такива хора в платформата. И не е просто да им предлагаме услугите. Това, което правим с тях, е да изграждаме партньорства. И така се роди всъщност големия плюс на GiftTube, че с всеки подарък, закупен от сайта, ние успяваме да дадем и още един допълнителен подарък, който да е безплатен и който е в колаборация с нашите доставчици. Така помагаме и на тях, водейки им хора. Така помагаме и така радваме и клиентите, защото те получават винаги повече от едно преживяване при нас. Направи подарък, получи подарък. Нали? Това е тук мотото. Наистина правим го много успешно. Задържахме вече втора година. Няма месец без различен подарък. И това е още един маркетинг подход, който ние имаме в това, което правим, тъй като бизнесът ни е на 100% маркетинг. Това, което ние нали, цял живот се занимаваме, но сега го прилагаме към нашите партньори, към нашия бранд, който пък дава поле и за нашите партньори, корпоративни клиенти, също да могат да комуникират с колеги и служители, партньори, техния си бранд върху нашия тубус. Затова сме направили този слайд, за да ви покажем няколко варианта на брандинг, който е съвсем индивидуален брандинг за нашите клиенти. Може после да дойдете и на щанда ни тук, за да се запознаете. Идеята е тази комуникация, това отношение, което компанията иска да изрази, да го направи в един цялостен начин, завършен, с послание, с цветовете си, с всичко това, което иска да каже. Било то за някой колега, който е навършил годишнина във фирмата, или има рожден ден, или има някакъв кампаниен повод, да речеме Коледа, или каквото и да било. Подаръците се подаряват по всякакви поводи. Имаме и една много лесна механика, която създадохме. Тя също се роди от нуждата да спестяваме комуникация, да улесняваме живота на HR-ите. В общи линии HR и маркетинг хората са тези, с които най-често контактуваме. Каква е идеята? Ние можем предварително да издадем ваучери на определена стойност, било то брандирали или не, да ги доставим на съответната компания и когато има необходимост за подаряване на такъв, само да се активира кода от страна на някой човек, който е ангажиран във фирмата. Това спестява всякакви имейл комуникации, доставка с куриери, ама сега имаме рожденник, ама забравих, имаме и още един. Или имаме новопостъпил служител, който също го забравих. Нали, това са неща съвсем нормални, особено в големите компании. Тъй, че това е една много гъвкава механика, супер лесно е с нас и сме го създали технически да бъде възможно. Затова винаги го споделяме като вариант, който е много лесен. Ваучерите са на стойност. И не само. И не само. Да, ваучерите са на стойност, когато компанията иска да бъдат на стойност. Ако поиска да изпрати 30 човека на конна езда, няма проблем. Тогава директно можем да издадем и такива ваучери. Общо взето идеята е, че гъвкавостта трябва да е начин на мислене при нас, пък и след това да бъде отразено и в софтуера, защото това се случва на практика. Има компании, които просто влизат в сайта, написват си на специално място името на компанията, зарежда се визия на техния дигитален ваучер, изпраща се по имейлите. Ако кажат, че искат да ги изпращаме всеки месец на това определено число, системата ги изпраща, така че да поздрави някого за рождения му ден. Това оценява се като плюс от бизнеса и аз се радвам, че ние можем да отговорим на това търсене, да се пести време и в същото време да бъде достатъчно лесно за всички. С една дума, нашите подаръчни ваучери са благодаря ваучер, оценявам те ваучер, стимулирам те, честито. Поводите са различни. Ние знаем колко е важно отношението на подаръка. Жените сме тези, които обикновено сме ангажирани с подаръците. Може би и затова целият ни екип е женски, включително и програмистката. Не смятам, че страдаме от това, нито клиентите. Използваме личните си мъже за служебни цели. Да, за съжаление. Те отнасят момента с хамалогията. Но женският ни екип знае как да поглези, как да извади необходимото от човека на среща, за да може да се предложи това, което е най-подходящо. Имаме щанд и в Paradise Center, нещо, което ни се случи миналата година. Направихме една крачка напред и сме първите в този сектор, които имам вече и физически магазин щанд, си представете, в Paradise на етаж 1, където колегите ни
от сутрин от 10 до 10 са на разположение, така че да дават съвети и да издават ваучери на място, което е много ценно както за клиентите, така и за нас, тъй като там е нашата жива връзка и това пък ни води до това постоянно да се развиваме. Това е постоянен процес при нас. Освен с много нови преживявания услуги, постоянно подобряваме и технически цялата система, която да е много лесна, много бърза, много удобна и максимално персонализация да вкараме в целия процес. Както ви казахме, имаме възможност всякакви дизайни да правим за корпоративните ни клиенти, дали ще са дигитални ваучерите, дали ще са печатни, всичко е възможно, въпрос на цели. Това, което ви казах като варианти за получаване на ваучера са от сайта, от щанда, от офиса ни. В общи линии на една ръка разстояние няма как да останеш без подарък. И дойде момента да ви кажем, че правим и тимбилдинги. Всякакви такива, нали, шарени, които можете да си ги представите, които всъщност как се случват, освен с екипа в офиса, ние сме 10 човека вече, те се случват и благодарение на тези партньорства, които сме правили през годините, с всички хубави хора, които правят всякакви приключения, активности за тимбилдинг напред и назад по цялата страна. Тук също има някакъв тренд нов, който забелязваме, докато в началото, нали, много търсиха ни по-скоро, нали, първи въпрос рафтинг, като стане март-април и всички искат да ходят на рафтинг, после се постопли още малко повече, започват каяците, но има една такава тенденция вече, че се обръщат към нас с запитвания, които са по-скоро свързани с менталното здраве, с управлението на стреса, да правим тренинги, които вече са свързани с управление на времето, но не само с управление на вниманието, защото това се оказва новото предизвикателство пред всеки от нас. Нали? Толкова неща ни разсейва, че да управляваш вниманието си, наистина един brain fitness ти е необходим. Компаниите се интересуват от това как да помогнат и да се разработи мозъчното здраве, индивидуалния неврологичен дизайн. Това е една нова врата, която отваряме сега с нашите партньори, които работят в сферата на психологията и на NLP, какво ли още не. Интересни са нещата, стават все по-търсени. Просто го отварям като тема, която ми е направила лично на мен впечатление. И междувременно това, което пък измислихме на фона на всички преживявания, които имаме в сайта, е, че на HR-ите им трябват бързи и лесни решения, дори понякога екипите да се самоорганизират и така стигнахме до това да имаме един групов ваучер за мини тимбилдинг. Тоест екипите искат да правят нещо, но няма кой да се занимава с тях и да им го организира. Идват при нас, влизат в сайта, виждат, че има картинг за 15 души, трансформират го до 20, ако са толкова, или пък решават, че са 10 души, които искат да ходят да карат АТВ-та на Витоша или на Банкя. Няма проблем, вземат си ваучера, имат една година да го ползват, абсолютно се самоорганизират и просто после сме щастливи, ако ни дадат обратна връзка. Така е, има големи екипи, които правят разточителни тимбилдинги. Разбира се, ние нямаме нищо против да им ги организираме, но за тези компании, които правят по-малки тимбилдинги или за екипи, могат с такива ваучери да ги наградат на някаква периодика или за някаква свършена работа. Това не е задължително всички да получат и всички екипи такива ваучери. Напротив, това се случва обикновено кампанийно. Много често се случва за търговци, точно, нали, темата в крайна сметка е бизнеса и как да сме по-успешни и в търговията. Търговците обичат да бъдат стимулирани. Не винаги парите, чистото изражение на парите е това, което може да показваме отношение, да го задържим и да го стимулираме. Понякога отношението може да бъде показано и с такъв тип механики, с преживявания, които ние ги наричаме да останат в сърцето. Наистина да остават една емоционална връзка, да е нещо, което ще помниш, нещо, за което ще разказваш, нещо, което те е променило по някакъв начин, защото ти се случило, нещо, което ти е харесало или те е предизвикало. Спомените са това, което ни остава. Ние всички искаме да сме щастливи, всички искаме да сме оценени, да сме благодарни от свършената работа. И това са неща, които са двигател за всеки един човек от нас по-отделно. И затова ние разглеждаме крайния ни клиент, този, който е ползвател на нашите услуги, като човек, който
ще си сбъдва мечта. Единият иска да го зарадва, другият е този, който се е оставил да бъде зарадван и се опитваме да направим този процес по най-добрия начин, така че да сме полезни и за двете страни. Да, във времето сме. Във времето сме. Винаги сме. Благодарим ви. Благодарим ви. Благодарим. Заповядайте на щанда ни. Тук сме целият ден, тъй че ако имате въпроси към нас или искате да се запознаем и виждате някакъв начин, по който да си партнираме, ние сме на разположение. Благодаря още веднъж. Благодаря. Благодарим и ние.